гледам планините горе, ти са бели. Имам някакво кофти предчувствие, че трябва да платя 155 евро за тунела. Направо неща да си го помислям. Да много да отворим прохода, въпреки че отдаве тук имаше една табелка с всички проходи в района. И аз в последния момент я забелязах. Да, ама мисля, че Монцени спиш ферме. Което се надявам да е някакво старо инфо, да, да седи от няколко дена. Па днеска да отворим, защото сега в момента тук е абсолютно сухо. В момента сме на 400 метра над морска височина. Трябва да се качим на 1600 някъде. Километри... Абе, по 3 на тази височина. Изглежда страшно горе. Ще видим. В смисъл, това сега е началото, подстъпите на планината. Сега като влезем навътре, ще си покажи. Ама... Хичне ми се минава през тунела. То всъщност аз минах на 3 септември или на 4 септември или минах от тук. Имаше сняг горе. А иначе си беше топло. То... А сега зимата не знам какво ще е горе. Сутринта къв лед беше, шосето не е истина. Сега 6 градуса навънка, жега. Пътя е абсолютно сух. Дано и нагоре да е така, защото... Жоро ме навиваше да минаме през Монблан. Его, той зад мен кара си векото. Не знам дали не трябваше да го послушам. И вървим успоредно на магистралата. Там е магистралата. От него една кола се движи по магистралата. Всъщност не е успоредно. Река има, значи, тук покрай нас. Ей, така, айде,